отлична глава, с изразен полов диморфизъм. Полов диморфизъм, за да ни мисли така уважаемата ни аудитория, че е нещо, което по някакъв начин парадирам, означава, че мъжкото куче и женското куче, както един мъж и една жена, трябва само при визията едно женско куче да изглежда като женско такова и едно мъжко като мъжко такова. Както знаете, и в природата женски индивид и мъжкия в повечето случаи бързо биват различаеми. Отлична женска, добре замускулена, с коректна и горна и долна линия, пълна зъбна формула и коректна захапка. Добра ринг дресура, коректни предни и задни ъгли. Едно браво за младата водачка на Ротвайлера. Не е лесно едно такова дете да води едно толкова силно куче. Адмирации за нея. Адмирации за Любослава. Просто очарователно. Затова Луси и Любослава получават един голям отличен от мен. И сега мъжкият представител на породата, Ротвайлер. Тайсън.